Астрохороскоп за 5 ноември. Днес ще наблюдаваме пълнолуние в знаците Телец и Скорпион. Тази фаза е особено интересна и тя носи обикновено две възможности. Или достигаме до някакъв резултат, като някаква кулминация на нещо, върху което сме работили, което сме опитвали да създадем, или осъзнаваме, че нещо няма място вече в нашия живот или в нашето ежедневие и ние се освобождаваме от него. При всяко положение ключовото за пълнолунието е някаква допълнителна яснота. Точно както можем да видим луната пълна на небето, когато имаме пълнолуние, по същия начин можем да видим нещо в по-пълен смисъл за самите себе си или за нашия живот, тъй като луната символизира нашето подсъзнание. Така че това е едно чудесно време да погледнете искрено в себе си, в своя живот, това, което е важно за вас сега, да видите кое си заслужава всъщност да продължите. Има ли нещо, което вече няма място и бихте желали да се освободите? И по този начин много енергия може да бъде насочена по абсолютно нов начин. Знаците Скорпион и Телец се свързват с нашите ресурси, нашата енергия, нашето здраве и също така финансите ни. Можете да вземете важни решения, да направите промени или да постигнете някакви резултати в тези сфери. Много е важно да намерим баланс. Когато има пълнолуние, това е най-важната тема. Баланс между това, което желаем и това, което правим. Също като съпътстващ аспект ще имаме и опозицията между Марс и Уран, която вече усещаме от известно време. Това със сигурност привнася допълнително напрежение, желание да се освободим, желание за нещо ново. Може да бъде абсолютно конструктивно, но може и да доведе до някакъв вид пресилени желания или необмислени действия, или въобще нещо да бъде по някакъв начин екстремно проявено. Така че добре е от една страна да сме готови за нещо ново, за трансформация, за изменения в нашия живот, които да инициираме, и все пак да имаме предвид, че може да идват прекалено силни импулси и е добре първо да пообмислим нещата и после вече да предприемаме действията.